И здравейте хора, аз съм Дилян Николаев и днес искам да ви покажа на другия ми мап, моята къща, днес я направих. И да чакам да зарди. Просто искате и да ви покажа. Значи, първо отвънка ви покажа. Ето я и нея. Тук таменото цвети и влезе иска го отрязах. Това ми е кухненски бар в кухнята. Той е като кухня, де. Тук е и с столови. Ето всичките са такова. Те дори като натисна и двата се отварят. Тук имам за музичка. Това тук ми е нещо като диван. Да разпускаме тук. Тук имам такива кружки. Тук съм си го направила с стъкла. Тук ми е енчантна. Лего, печки, тук нещо като тераска съм си измислил. И тук имам един чест. И сега ще отидем на долния етаж. Тук имам да ни кръпнем. И тук съм си го направила. Тук е нещо, примерно като бар. Тук имаме басейн. Да. Тук нататък, където продължавам, дет нищо няма. И тук не знам кой ще го правя. Още не съм го измислил. Но и да правя някаква база, не знам кой ще го правя, ама да. И за сега е това от къщата. И да, да ви е харесала къщичката ми. Дайте по един лайк, абонирайте се ако искате за мен. И да, до другия клип и чао!